Здравейте хора, сега ще правим кой ще убиеш, кой ще целунеш и за кой ще се ожениш. Предизвикателство. Ние така сме го прекръстили, защото не знаем как се казва. И какво да ви кажа? Нека да започваме. Айде. Камък. Ела тук да се вижда. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Загубили оти. Давам първи. Ти си пръв. Ти си бе. Не, който загубя пръв. Чакай да те ги гледаш. Чакай. Ти са моите. Аз ти предлагам са. Ани. Така. Преслава. Така. И Ванеса. Са. Не. Чакай. И Пламена бе. Абе нали три бе. Къде бе човек? Ани, моля си размени тия местата, моля ти се. Моля те. И какво да ги разменим? Ще стане Ани, Пламена и Ванеса. Пак ще стане. Ани, Ванеса и... Окей, айде, Ани, Ванеса и Преслава, така ще. И Пламена, айде. Да, айде и Пламена. Ани ще се ожена, Ванеса ще е целуна и Пламена ще убива. Предлагам ти. Шрек, Меси или Иванова. Какво да правя? Чакай, кои бяха? Шрек, Меси и Шрек. Шрек ще го убия. Не ще го целунеш? Да. Или Иванова. Нататък няма да казвам. Ще се ожени. Да. Айде, сега аз ти предлагам. Разделихме и местата през това. Йоана? Ти предлагам Йоана, Нунефу, Карина и Преслава. Ще целуна... Ти по 7 момичета си избрала. Карина, ще взема за Йоана и ще бия. Бе ти бата 7 момичета. Няма какво да ти избираме още. Аз някакви такива все по-странни. Бойко Борисов. Мамо. Имбархимович. И сега ще ми наречеш Имбар. Гати, аз сега момчета, баце. Бойко Борисов ще го убива. Кои бяха другите? Бойко Борисов и Имбархимович. Да, Имбархимович. Отцовно и за Имбар ще служи. А Бойко Борисов ще с базука. Всичко беше от Ярчо. Какво? Не всичко. Ще има гати краткия клип. Добре, хайде туши всичко. Аре, бай.